Господин Цеков, претенциозен ли е българинът по отношение на сниманите и направени в България реклами? Какво е вашето наблюдение дълги години? Аз трябва да отговоря на този въпрос. Не мога да правя обобщенията, които Ивайло прави, тъй като де-факто... Като потребител на реклама и като зрител на телевизия, със сигурност имате поглед. Винаги се пазя от лично мнение, защото така то доста обикновено изкривява. Гледам да обобщам, но все пак данните са показателни. Това, което исках да кажа, да обърна внимание, че има един въпрос, който е стар като кокошката или яйцето. Дали се харесва рекламата и от друга страна дали работи. Много рядко двете неща се покриват. Доста случаи има реклами, които не се харесват, но работят за рекламодатели, както и обратното. А това българина как се отнася, всички знаем, че особено последните 5-10 години имат достъп до почти всички световни медии, което значи, че конкуренцията е абсолютно глобална. Кой каквато и реклама да направи. Само в България има около 183 лиценза за телевизия. Действащи са може би между 30 и 40. В Англия преди 5 години имаше около 200 канала, в момента има над 500 телевизионни говоря. И това огромно многообразие и тази конкуренция, всеки един човек гледа дали ще е на телевизията или през интернет, доста променя критериите, вкуса, нивото, така че всеки, който прави реклама, общо взето се състезава с нивото глобалното. Да. Винаги има за и против, но това е реалността. Явно се справяме добре, защото много големи фирми вече започнаха да снимат рекламите си в България с български копирайтери, с български режисьори, български актьори. Това означава, че сме добри или просто ефтина работната ръка тук, с което изчерпваме тази малко далече от вашата сфера тема, но съм сигурна, че е интересна на зрителите. Може би сме талантливи. Може би сме талантливи, да се обединим около това. Да. Аз мисля, че и двете са верни. Иска ни се да са и двете и да сме повече талантливи. Добре, ако се върнем на изследването, което специално подготвихте за нас, интернета доста бурно се развива. Дали в скоро време ще догони телевизията или ще се превърне в втора важна медия? Аз мисля, че вече е втора медия. По начина, по който се потребява интернет, защото интернет вече не е медия свързана с персонален компютър. Това е начин на живот. Абсолютно. Потвърждавам, думите на Лили. Това е начин на живот. Цялото интернет съдържание е достъпно през различни видове мобилни устройства, преносими компютри. И, по-моему, в момента не съществува точна метрика, която да ни каже колко точно минути или часове посвещава ежедневно в интернет. Струва ми се дори нереално, каквато и статистика да чуем по темата, към днешна дата може би не е вярна. Потребители са главно млади хора, така ли да разбираме, на интернет? Аз бих казал, че сред младите хора интернет отдавна може би е първа медия. Да. Аз съм така, не почиват моите разсъждения на базата на данни в случая, но просто резултатите, които аз изнесох, са за цялото население, на фона все пак, че за населението на България е малко застаряващо, ако мога да кажа. Младото поколение и младата аудитория е носител на новите неща. И според мен ако се направи един анализ, те наистина ще бъдат интернет ще бъде първата медия. Или ако не е първата, поне близко до първата медия. Това означава ли, че рекламният поток ще се насочи към интернет сайтовете, към Фейсбук мрежите, социалните мрежи? Те се насочва така бавно, но се насочва, нали? Аз искам също да се вместя в темата. Просто данните говорят за първото 9-месечие за това, че наред с повишаване на рекламните инвестиции в телевизия, втората медия, която бележи ръст, е интернета. Доколкото може да се вярва на тези данни, а ние ги приемаме като достоверен източник пред нашите клиенти. Телевизионният пазар за първото 9-месечие бележи ръст от около
5% спрямо същия период за изминалата година, докато интернетът е скочил някъде с около 12-15% за първото 9 месече, което наистина показва на фона на спада в читаемостта и рекламните инвестиции в преса, в радио също има спад, че интернет е втората медия, която се развива в нашия рекламен пазар. Това е тенденция, която ще продължава. Господин Цеков, ще се подканяме с вас явно до края на предаването. Да не забравяме, всъщност интернет не е една медия. Значи в така наречен интернет човек може да чете вестници, да слуша радио, да гледа телевизия и точно от младите, като казвам младите, говориме 13-14 до към 25-6 години, това е което аз визирам, основно получават информация и забавление с средствата на интернет. Така че това не е в интернет, има всичко. В интернет, той го има на мобилните устройства и общо взето, примерно, предричанията за преста дали ще изчезне или не, са моят лично мнение, че това скоро няма как да стане, но със сигурност в тази възрастова група, за която говорих, тези хора надали някога ще си купат вестник. Те нямат нужда. И това се промени последните 3-4 години. Те получават информацията, даже основно през мобилни устройства, но това не значи, че не четат. Доста повече четат, но не четат по стандартния начин. Да, не си купуват вестници. Или списания. На хартиен носител. Да, хартиен носител. Или голяма част от тях нямат класическия телевизор в къщи. Те просто имат екрана на монитора и гледат каквото искат от цял свят. Което е пак телевизия, но го гледат през интернет. Както всеки има кабел, по който получава кабелна телевизия и интернет, това вече се размива и общо взето това е канал, по който тече всякакъв тип медия. Така че интернет не е отделна медия, то е малко събирателно. Въпрос е ние достатъчно бързо, както и съответно рекламателите да се настроят, че има огромни възможности и че де-факто това, което и Ивайло каза, което мене ме впечатли, тъй като аз не знаех, че чак толкова числено на фона на среднодневно гледане за България около 3 часа и нещо телевизия, се появяват 22 часа интернет. България е нали, това дали сме талантливи или не, вече това може да се звучи като похвала, но около 2,2 милиона българи има във Фейсбук при население около 7,6 последното преброяване. Даже може би си и повече вече българите. Огромен процент. Да. Освен това, България по изследвания и то на Американски институт е на трето място в света по скорост на интернет. На първо е Корея, след това е Румъния и веднага след нея е България. Нещо, което като скорости Централна Европа може да мечтае, защото ние сме почти в пъти. Интернет доставчиците доставят broadband интернет с доста по-висока скорост. И това е масова практика и то на цена, която е немислима в България средномесечно за скорости, които са поне 10 мегабита в секунда. За да не говорим само като технически параметри, 10 мегабита са достатъчни за приемане на high definition изображение. В България се плаща между 20 и 30 лева. За такова нещо в Централна Европа таксата е 3 до 4 пъти по-голяма. Да не говорим, че не навсякъде има такива скорости. Така че в това отношение има достатъчно потенциал, потенциал и невероятни възможности да се така общо взето да се предложат всякакви варианти на рекламни послания във всички тези канали. Да кажем за нашите зрители, че могат да ни гледат и в интернет на bgonair.bg и ще кажа любимото на всички ни изречение, прекъсваме за реклами.